Хей, здравейте, приятели! Отново съм тук с Цивилизация 6. Мислих да продължа предния път, но някакси въобще не разбрах как е минало времето и разбрах, че е станало 2 часа през нощта. Трябваше да си легна. И тази вечер продължавам. Продължавам. Петък вечер. Не знам. Да видим доколко ще продължа. Количка пия. Така, къде сме? В момента сме пред избора на правителство. Ново правителство. Така, разгледах ги внимателно току-що. Аутокрацията ще ни даде бонус за строене на чудеса. Ние не сме се засилили към това, въпреки че не е чак толкова зле. Олигархията, как го прескочих, класическата република ще ни даде икономика. Това ще ни даде силна армия. Икономика, това е дипломация и това е велики хора, или което и да е от другите. Също така олигархията ще ни даде повече експириенс от битките, повече опит. Всички наземни единици получават плюс 4 сила, което не е чак толкова лошо, но ние в момента не сме тръгнали към война, нали така? Ото има още... Не сме тръгнали към война, така че аз се спирам на класическата република. Всичките получаваме. Всичките получават, т.е. 3 точки влияние. И на всеки 100 точки получава право на посещение, което е много добре. Много добре. Така, класическа република избираме, да. И имаме право на две икономически. Кои са сега? Кои са, много се чудя. Мисля това да е едното, ще имаме повече парички, съответно ще може да си купуваме повече неща. И мисля да пусна още 2-3 сетлъра за селника. За дипломацията... Мисля да е това. Ще срещаме още градове държави. Още градове държави ще срещаме и... нека да използваме посещенията. Енвоите. И Great Profit. Вече имаме 15% и плюс още 2 точки. Т.е. 2 точки плюс още 15%. Не са много 15%. Те са под 1. Но пак е нещо. Пак е нещо. Така. Съгласни сме. Нека да изберем следващата посока, на която отиваме. Това може да го направим, въпреки че нас въобще не вълнува вече това. Но ще получим плюс 2 точки за вели... карта за плюс 2 точки за велик генерал, което много, много мен не ме блазни. Искаме... Защо не се насочим към религията? Нека да видим как се играе религиозна война. Те са религиозни, не са чак толкова воинствени. Нали? Я да видим какво ще каже Сивилопедията. Рагнар, щях да напиша. Рагнар, с кои играя? Викингс. Харалд. Я да видим какви бонуси имаше той като единици. Протестантство. Да, но това е много ранен кораб. На много рано ниво е този кораб. И за това не мисля, че е чак толкова бонус да е... Не му е бонус войната. Да, със сигурност не му е бонус войната. Мрази цивилизациите, които имат слаби... слаби флоти. Арена... Щастие ще ни даде това. Колизеума е добре. Ще построим колизеума, за да получаваме повече култура. Все полезни неща. Добре, нека да се отправим към игрите. Амфитеатъра също е добре. И по-ни води към религията, всъщност. Не и Великата библиотека. Великата библиотека е идеална. Идеална е Великата библиотека, бих казал.
плюс 4 вяра. Всъщност беше добре да се насочим към чудесата. То пак чудесата гледам, чудесата гледам. Нека се насочим към амфитеатъра. Театрален, някакъв голям театрален площад. И за велик писател. Това много, много не ме блазни. Я да видим тук отрази ли се това. Някъде не. Ние сме норвежците. Да. Все още никъде не се е отразило. Исках да не се отрази тук, но явно трябва да изчакаме един ход. Я да видим единиците ни вече. Така, ти, какво ще да правиш? Ти смятам да дойдеш... Защо се натискам те, ако виши? Със стрелките се мести тук. Искам да дойдеш насам. Искам да разчистим това. Плюс 5 ренч, добре, само едно повишение има, но е на границата на следващото. Виждате ли го това малко барче тук? Искрено се надявам да се вижда. 24 от 30 точки за трето ниво. Мисля да мръдна малко с тебе насам. Но искам да изчакам и тебе да се оздравиш и заедно да дойдете насам. Трети сетвор тук имаме ли нужда? Това какво са? Това са тундра. Тундрата нищо не може да правим сега. Музиката е брутална, много е яка музиката. Добре. Добре, добре. Продължаваме нататъка. Добре, приятели сме. Радвам се, че и ти така мислиш. Ето кой трябва да унищожим. Ирреграцията е готова. Нямаме наука друга. Един енвой. И съответно, тъй като имаме картата, става 2. Супер. Искат чудо. Ние нямаме чудо. Така, нека да видим енвоите. Ето имаме 2 в момента. Не. Сме срещнали някой. Ето тези. Да, и автоматично имаме 2 посещения към тях. Абсолютно. Точно така. Нямат си зарин се още. Я да видим какво печелим. Плюс 2 култура в столицата. Супер. Невероятно добре. Я да видим къде имат нужда от продукция. Малко зациклих. Тук построихме Холисайт. Който ни носи религия. Явно. Бяхме на 0 май. Бяхме на 0, да. Чуя се дали да не почна да пускам сетвор след сетвор. Това е добре. Плюс 15% и още веднъж имахме плюс 15% май от някъде. Ще имаме едно чудо и... Това ще се свърши до 8 хода. Може да го сменим. В момента, който стигне половината. Добре, дано не забравим. Дано не забравим. Ето тук. Не, ето тук мисля. Тук ще вземем храна. Тук ще вземем храна. Нека да. Имаме ли нужда от тези грандини висящи? Имаме ли нужда? Се чуля аз. Мисля, че не. Това ще е голям буст за всичките ми градове. Добре. Това ще е голям буст за всичките градове. Буф. Ето и новото в цивилизация 6. За да построим чудо, трябва да изразходим поленце. Така, ти. Ти си готов тука. Колко хода имаш, не знам. Я да видим какво имаме, от какво имаме нужда в града. А може ли да го правим? Можем. Добре сме с храна и продукцията не е чак толкова зле. Идвай насам да... Да... облагородим тук района, че има нужда. Може и поле да купим, да речем за тоя камък или нещо такова. Я видим кой има нужда от помощ.
R. R. Изстреляне. R. Добре, защо не стана с R? Да не биде на кирилица. Я да видим да не е на кирилица. Не би трябвало да е на кирилица. Ти се лекуваш за малко. Ти искам да дойдеш напред за сега. И постепенно ще почнем да влизаме в тази джунгла, търсейки... търсейки варварите. Определено, ако бяхме на по-висока трудност, нямаше да... Защо да... Добре съм с изкуството и с всичко. Какво ти стана? Добре. Оу, открихме... Открихме нов кемп или нов кемп се появи някъде. Ето го. Ей, шет. Те са голяма напаст, бе. Голяма напаст са тези варварите тук. Сега ще станеш ли? Не, не става с F. Не знаем защо. Да не би да става с B. О, ес, разгромихме ги. Те стават все по-добри и по-добри. Я да им видим бара колко се напълни. Още малко им трябва. Така, идвай насам. Готово. Строителя искам да дойде тука. И после ще дойдем насам. Ти, приятелю, ела тука. Уу, шет. Това можеше да го гръмнем. Тук няма нищо. Супер беден район съм. Супер беден район. Няма нищичко. Гледай. Добре. Коя е следващата част към мореплаването? Картографията. И това вече може да... Това със сигурно ще замести лонгшипа. И може да влиза в морето най-вероятно. Супер. Значи трябва да се насочим на там. Трябва да се насочим на там скоро. 9 хода. Два морски ресурса иска да оправим. В интерес на истината, един град ето тука. Или ето тука, че сме близко до вода, би бил много добро място. Ще хванем... Значи тук едно, две, три. Ще хванем раците, ще хванем рибите, ще хванем джейд, каквото и да е. Трябва да го проверя. Ще хванем млякото, тези подправки и... Две, три. Няма да хванем тук. Насам не се знае какво има. Добре, това е чудесно място за град. Какво може да направим по случая? Да си отворим пинче и да го сложим ето тук. Ето така. И да напишем град. Добре. Имаме ли пинче? Имаме пинче. Супер. Така. Махни се пинче. Добре, искам да дойдеш... Тук. Искам да дойдеш тук, да облагородиш този терен. Ти ще мръднеш първо насам, после насам. Бавничко, да не вземем да попаднем на някоя клопка и да ни очистят набързо. Не, че има такава вероятност, но също така може да видим някой скаут. Нещо. Техен, ето, както сега. Добре. Следващ ход. 54-ти ход. Получаваме добро количество злато. Хубаво е да пуснем още един търговски път. Ти добавяш търговски път. Добре, супер. Скитите, те няма да са много доволни, че се населваме на техния континент, най-вероятно. Добре. Стреляме. Не, не от това.
Нямам си идея защо бе. Искам да видя. Искам да видя къде е проблема. Range attack. Unit section. Attack. Range attacker. Добре. Но не се получава. Добре. Стреляме. Най-вероятно той сега ще го убие. Или те ще ни атакуват. Не се знае какво ще стане. Ти... Какво стана? Какъв е то? Билдър си имаме. Чува се дали да не купим този морски ресурс. Да го подобрим. Ето така. Съвсем забрах, че имаме билдър тук. Повечко храна няма да ни е зле, нали? 3 по 2, 6. Плюс 3 храна имаме, което не е чак толкова добре. За... Това е рано. Нямаме никакви бонуси, ни планина, ни нищо. Гора имаме. Добре. Явно това няма да е града с многото дистрикти. Може да пуснем сетлър. Квадрин също е добра инвестиция, в случай, че някаква война настане скоро. Но мисля да продължим с културата. Искаме да културно да видим какво ще стане. Къде е то арчер? Ето го. Нека първо с този да се задвижим. Ела насам, приятелю. И ела насам. Ето ги, спиърмените, копиеносци. Ти искам да дойдеш тук. Тук ще подобрим единия морски ресурс. Къде ще имаме още един? Нямаме скоро някакъв друг. Ето насам, ако купим, ще е добре. Така че това най-вероятно ще си го изкараме. Ела насам. Най-вероятно тебе ще преместя и ще стреляш. След това ще преместя и него и той ще стреля. Така ги вижда нещата за следващия ход. Освен ако той не изкара някаква единица. Може да променим малко разместването. Речем тебе ще върна. Или... Не, пак ще преместя, що да не. Добре, това е интересен ход. Това бих казал е много интересен ход. Аз мога да влезна в гората и да видя тоя кемп къде е. И тук виж съм го разчистил. Някой иска ли да разчиствам варвари? Квест? Нямаш квестове. Аз ли съм ти сюзерена? Най-вероятно. Не, нямам сюзерен, тъй като никой няма три точки. Добре, аз скоро ще имам. И трябва да видя към кои да се насоча. Продукция в... в столицата. Ще получа джейд, което е добре. Тук какво ще получа? Тук ще получа желязо, което също е добре. Което мисля, че даже е по-добре. Аз не съм открил желязото май. Открихме ли желязото, бронзовата работа? Открили сме. А не? А, това е... Открили сме и аз нямам желязо. Така, нека започнем с строителите. Ти искам да построиш ферма. Тук. Ти за сега ще стреляш. Не искам първо с тебе да видя колко ще му взема. Би трябвало да е добро количеството. Кръв. Не е толкова добро, колкото си мислех. Ето го единия морски ресурс. Ти какво държиш, искам да видя. Хубаво, че подобрихме морския ресурс. Можеше ориза да дойдем да подобрим. Да. Стана повече храна. Добре. Следващия, който има нужда от инструкции. Ех се, тръгвам да посегна към клавиатурата. Тадам. Надявам се, че няма да ме убие. Не, няма. Оу, ес!
О, ес! Брутални, брутални стрелци. Не знам как не се апгрейднаха. Я да видим кой си срещнахме. Граната. Супер. А, от тук е втория енвой. Ага, я да видим как... Имаме конструкция. Добре. Продължаваме нататък. Това ли ми е корабчето? Добре. Гледайте на граната. Добра работа върши този приятел. Нека се насочим към този хълм. Тук какъв град има? Техен. Добре. Да, определено няма да са щастливи да ни открият тук. Със сигурност няма да се зарадват на нашето заселване. Но нямаме много голям избор. Трябва някъде да се заселим. Я да видим ти ще стигнеш ли до тук? Не. Ела насам, в случай, че някой изскочи следващия ход. Ти ела насам. И двамата да са готови да стрелят. Насочи се към Ориза. Ти се насочи към прасенцата. Уу, къде? Къде да изпратим? Мисля, че за желязото е по-добрия вариант. Повече култура. Тук ако изпратим, ще спечелим два. А ти какво ще ни дадеш? Повече вяра. Да, той е, има икона. Повече вяра. Те нямат никакви ресурси в момента. Какви сте... Аха, ето какво са включили, какво са ни задействали, добре. Плюс 2 култура, стават плюс 4. Мисля, че това е нашия вариант, я да видим. Тук нищо не се промени. Може би следващия ход. Следващ ход. Плюс 15. Ше. Това ми хареса. Това ми хареса колко култура. Я да видим ти къде си. Супер. Имахме един скаут по едно време, който се разхождаше някъде. Някъде тук го бях пратил. Май. Или тук. Май тук някъде го бях пратил. Не съм много сигурен къде го бях пратил. Скаут. Имахме скаут. Сигурен съм, че имахме скаут. Как мога да се проверя единиците? Нямам си на идея. Това е доста подробен лист. И е полезен. Полезен е. Ресурси. Добре, искам да си видя единиците. Берсерк. И Стейв Чърч. Добре. Определено към религията се насочва. Не знам къде са ми единиците обаче. Добре. Така. 30 продукция. И ще построим монумента. Има ли смисъл да го харчим сега това тук? Не. Нека да дойдем тук и да направим фермата първо. Най-вероятно той ще изчезне. Не най-вероятно, ми той сигурно ще изчезне. И с тебе последно ще изпълним тази задачка. Ела тук. Но ще изчакаме първо да стане монумента. Точно както предполагах. Точно както предполагах. Атака. Надявам се да вдигнеш ниво. Плюс 2 експириенс, не плюс 1. Лошо. Ти ще ги вземеш сега. Сигурен съм. Брутални са станали моите стрелци. И ще станат все по-добре и по-добре.
Искахме на някакво хълмче да се качим тук. Аз хълмче не виждам вече. Не знам защо. Ела насам. Ше, това е яко. Ето защо не обичам да играя на такова слабо ниво. Въпреки, че не е хубаво да приказвам. Някъде чух ху. Този град е добър. Аз нямам никъде стена. Хубаво е да построим стени, тъй като се очакват и войни. Всички имат стени, само аз нямам. Този заселник отива на някъде и не ми харесва. Не ми харесва това. Така че спешно трябва да пусна заселник и аз. Мога ли да си купя въпроса? Добре. Не мисля, че ще променяме политиката. Нека да погледнем. Може ли нещо друго да направим? Не мисля. Не. Да, не мисля, че има какво да направим. Ще изберем следващата политика, която е... Та не трябваше ли да я сменим в един момент? Нека се насочим към... Затова имаме буст. Основахме религия. Така че нека към това да се насочим. Така. Да видим кой има нужда от помощ. Ти може да стреляш. Много натискам копчето и нищо не става. Странно. Стреляш. А то това им е кемпа, бе. Това им е кемпа. Ей, с тебе трябваше да отида да взема... Годихът. Ей, колко съм прост. Добре. Основаваме фермичка тук една бърза. Така. Я да видим какво стана. Защо това ми е тикнало? Не. Защото не може да покаже повече, сигурно. Я да видим. Най-вероятно е това не е едно със сигурност. Беше 4. Сега е станало 5 или 6, не знам. Трябваше да видя какво ми дава тази ферма. Глупендър. Изчезна. Оу, шет! То продължава да пуска единици след единици. Но ти сега ще вземеш доста добър бонус. И ще бъдеш апгрейднат. Я да видим. Добре. Супер. И сега ти ще го доунищожиш. Как успява с такава скорост да ги изкарва, бе? Ей, нещастник! Кученцето се брои или не се брои? Добре. Поне няма да убиваме кучета. Плюс едно продукция и 0,5 къщички. Я видим как сме с къщичките. Добре, добре. Какво строим в момента? Я само секундичка да видя какво строим. Монумента строим, нали? Да, и после може да построим... гранари, камбара, за да добием още къщи в един момент. Но също така мисля да пуснем след това и... сетлър може. Заселник в двата града ще е добре. Какво става с висящите градини? Супер, два хода. И ще имаме буз във всички градове. Тук как сме с къщите? На ръба сме, на ръба сме. Трябва веднага след това, както си мислих сетлър, не знам си какво. Веднага след това трябва да направим нещо по въпроса. Шет. Добре. Ренча так.